Здравейте и весела Коледа на всички! Днес сме се събрали да разгледаме едни албумчета, които намерих в гаража на брат ми. И те ме отведоха в детството отново. И сега ще разберете защо. Се намират в тази трупа и сега ще ги видим едно по едно. Става въпрос за албуми с картинки. Тези от вас, които са израснали в 90-те, ще бъдат не толкова изненадани. Някои от вас, които не са израснали през 90-те, може да им е интересно и да видят нещо, което не са виждали. Много се съмнявам. Са главно на брат ми картинки. Които той се изрязвал явно от някакви вестници. 94-та. Са модели коли, които аз за жалост не знам точно какви са, но знам, че някой от вас, няма да визирам имена, е доста запален по коли и най-вероятно ще ме е интересно да му чуя мнението, какво му е грабнало окото в този клип. Той си знае кой е. Тая картинка е доста стара и тук вече пише какво е Ford LDL 9000. Тези картинки са видели история. То се личи. Турбоспорт. О, този е скандален. Peterbilt 359. Kenworth T600. Само вижте мотора. Колко конски сили. Това е някакъв прототип. Може да вече да е реалност. О! Това не сте го видели. Michael Tuan.
малко разбирам. Черно-бяла картинка. Е, това е класика. Седмицата. Това е вестник с обяви за мотори. Само да ви кажа предистория. Брат ми е много запален по мотори и той е моторче още от ранна възраст. Беше колестач, тренираше колестене. След това, като навърши 15-16 години, веднага си купи моторче 50 кубика. След това веднага изкара книжка, веднага кара 125 кубика. И така общото той цял живот кара мотори. Стигна до 600 кубика, мисля, че не съм сигурен дали имаше мотор над 600 кубика, но примерно миналата година, по-миналата година или по-по-миналата година, не помня, ходихме до Гърция. Те с, с тяхна компания, с ремаркета, си товарят моторите, отиват в Гърция, карат на пистата 2 дена и след това се връщат. Просто ви го казвам, за да добиете представа, че брат ми наистина от много малък е запален, както виждате си пази някакъв вестник с обяви за мотори. И може да видим и 60 000, може да видим какви са били цените. Я да видим от коя дата е той вестник. Брой 44-11 октомври. Само че коя година е това? Искам да покажа големите. След това ще преминем към малките. И ето го албумът от 98 година, Франция. Лично съм си спомням в 2, 3, 4 клас, когато го събирах този албум. Всъщност, кой клас съм бил тогава? 98. Оф, не ми се смята. Тогава съм бил на 10. На 10 години, да кажем, че първи клас съм бил на 7. Значи 3-4 клас точно. И събирахме тези картинки. Знам, че има някой от вас, когато са били родени тогава. И ето това, така пред такъв беше албума. Тогава почти всички стадиони съм събрал. Ето ги бразилците. Бразилия тогава мачкаха. Не бяха като сега. Не че сега са слаби, но тогава като кажеш Бразилия, беше Бразилия. Ето го Роналдо. Само така. Роналдо. Бебето. Рифалдо.
си явно го нямам. А, Роберто Карлош. Мале, не съм събрал Роберто Карлош. Срам. Следващия отбор е Шотландия. Спомням си, че най-забавното нещо, като събирах тези картинки, е да се подиграваме на това как изглеждат, смисъл, детска работа. Но тогава, нали, като всяко едно дете бяхме, нали, не знаехме, че не е хубаво се подиграваш, примерно ако някой има големи уши. Всъщност все още ме е смешно. Но както и да е, не е хубаво човек да се подиграва. Но все пак има големи уши. Така, продължаваме на пет. Това е Марокко. Няма да... Норвегия. Италия. Тук да видим някой по-известен. Чили. Съм ги забрал почти всичките. Това как са такова жестерайка. Знам как го прочитам, не знам на български кое пише. Това е жестерайк. Това е флага на Дания. Не е Дания, това е... Помогнете ми в коментарите кое беше жестерайк. Следва Франция. Тук може да видим Дидиер Дешамп. Ето го Фабиен Бардес. Добър вратар. Фабиен Бардес. Лилиан Дюрян. Тризеге. И има и още турки, но Синедин Зидан, него го нямам. Ибрахим Ба. Тиенри Енри. Също. Южна Африка. Прическа малко. И най-якото е един бял от Южна Африка. В смисъл бял кож. Което е интересно. Саудитска Арабия. Тях ги имам всички. Саудитска Арабия съм ги забрал всички. Yes. Така. А ето Китания. Петър Шмайхел. Прическа малко. Испания. Тук може да видим интересни. Я да видим някой, който още... Гвардиола. Жозеф Гвардиола. Нигерия. Това пич е имал някакво изгаряне, най-вероятно. Интересно лице има. Не е приятно, но има белези от някакво изгаряне. Това са Парагвай. И България. Тук даже има още нещо. Игра с награди, извести на футбола. Може да си го прочетете, ако искате да си спрете на пауза, няма да го чета цялото. Талон, който сме избрали явно да не пращаме. Това е талонче с... Да ги вписваме. Някои мачове сме ги вписали. Здравков, Кошо, Генчев.
Бях съм ги забрал почти всичките, даже всичките без емблемата. Чакай да върнем това тук. Холандия. Вандерсар. Беркамп. Кой имаше още? Кой беше още? Силен. Да, всъщност аз тук не ги помня много. Това е Белгия. Южна Корея. Мексико. Германия. Съм ги забрал всички. Оливър Кан. Славия. Тук са щатите, Съединените щати. Тях съм ги забрал. Иран. Не съм. Румъния. Нашите братушки, съседи. Англия. Англия много ми харесваха, че са на такъв светъл фон. За Англия ми бяха любимите. Може би заради цветовата гама в албума. Тунис. Аржентина. Тук Лионел Меси още е бил на 10, 11, 12 години. Мисля, че Лионел Меси, мисля, че е набор 8-6. Не съм сигурен, така че тук е бил на около 12-13 години. Япония. Прическа малко. Хърватска. Други наши балкански братушки. Ямайка. Ямайка съм ги събрал. Без емблемата и май това. Първенството се е провело в Франция. И така, продължаваме с този албум, който пише албум на Никола Добрев. Трети К клас. Само вижте каква матала съм сложил. Но не, главно комчето. Супер як ком. Тук стърчи телбот. Това чипче, ако мога да си го купя за в бъдеще. Ама точно той цвят. Range Powerful. Ford Explorer. Toyota Rancho. Направо не знай. В снимка в действие. Chevrolet. GMC, този е доста лачен. Nissan, Terano. Ако ми се чува корема, то е защото хапнах преди малко. Chevy K20, Nightmare. Suzuki Vitara. Lamborghini. Lamborghini, baby. Само погледнете. Ей, това е. Какви са тия ниски спортни изтребители? Ей, това е Lamborghini. Ето го, ниски изтребител Ferrari обаче. Jaguar. Opel.
това си беше тук обумчето. Разлистваш, заменяме, показваме си ги, всеки ходиш с едно обумче. Нямаш като сега телефони да показваме снимки. Беше. Ей, това беше играта. Всеки си ходи с албума или някъде види някой. Ходим из квартала, видиш някой албума, разглеждаш го, оп, харесаш, дай, викаш, дай ми я. Той вика, няма. Чакай, аз имам заменящ. Той вика, какви заменящи имаш? И работа беше, чакай, стой тук, отивам тук вкъщи, аз взема албума. Ходиш тук вкъщи, взимаш албума, надяваш се, оне да не се изпарил някъде. Връщаш се, гледаш го, той е там с албума, ес, отиваш, показваш му и почва търговията. Сега виж, аз той имам, ари бе, вземи го, дай да заменям и той е по-як, почваш да се правиш на, как кажа, няма да кажа. Е, така ще ви ги показвам. И някой, ако иска да си ги разглежда повече, може да се спира на пауза. Lamborghini Lincoln. Suzuki, Porsche, Renault, Porsche. Е истинска сапунярка. А на мен ми харесва. Митсубиши. Митсубиши. Мичелоти. Нисан. Монтего. Опел. Рено. Знам какво е.
шета с кико BMW. Това нещо не знам дали е излязло още в производство. Дали прототип беше всъщност най-вероятно не. Шеви Камаро. Мерцедес. Крайслер. BMW. Като прасенце е BMW. Извинявам се. И Атлантинг концепт. Това нещо е като детски филм направо. Бугати. С някакъв като космонавт. Мустанг GT. Лилаво. Много яко. Макларана също доста як цвят. Като. Това пак е някакво много странно. И тук най-накрая има Тивер Карера и нещо. Кажете ми какво е, за да мога да го видя в действието и нещо. Искам да чуя какъв звук ще има. Само вижте какъв крайфер. Скандал. Така, това беше моята колекция. Продължаваме напред. Мисля, че другите обуми са направят ми. Тази картинка е видяла доста неща.
63-та. Purple Haze. Интересно име. Kawasaki и Eiffel Takua. Мисля, че вече е забранено да снимаш Eiffel Takua през деня. Или вечерта май беше забранено да се снима. Има права, някакви такива работи. Продължаваме напред със следващото пункче. Серати. Това даже не пише какво е. Тук са класките. Ford Skyliner 48 от 41. От 29-та е, е, това е типично гангстерски. Гангстерско фузило. MG, Panther, Rockstone, Talbot. Читавайки с чувство, сякаш знам какви са. Сякаш разбирам. Тя най-вероятно съществува някъде, но ако я прищях да я купя на приятелката ми, да я кара. Просто вижте, това е перфектната кола за момиче. А тази ще я си я купя аз. Само че не съм сводник. Така че ако бях сводник, ще я си купя тази кола. Просто и вижте, това е пимп. Това е най-пимп колата, която съм виждал. Само едни плюшени сарчета трябва да висят от стъклото. Алфа Ромео. Ферари. Това ако не пише, че е Ферари, ще познаете ли, че е Ферари. Надо ли? Трябва да сте изкусен разбирач като мене. Ей, това е. Ей, това е. Пик, трък, голям камион. Ей, това нещо искам да видя видео. Ще напиша после пик трък. Искам да го видя в движението нещо. Само вижте каква гума. Само вижте каква гума. Опа, тук има джетове. Пилба. Това са някакви скутери или такива шини, или как се наричат, водни. И... картинг. А това е бъги. И от тук е картинг. Че да видим картинга. Съм два пъти картинг. Много яко. Този албум, що ме с ябълки, предполагам, че е мой. Ланчия. Упс. Dodge Stealth Ferrari. BMW. Ford Mustang. Toyota. SoundCloud. Снимка. Много добра. Та си като детска игра. Опа. Опа, тук някой има допълнително място. Подготвил съм се. Явно. Явно съм се подготвил. А това е някакъв етикет от някакъв ябълков сок. Най-вероятно. Да, ябълков сок. Този албум, който предполага
Ами само погледнете колко е видеото, даже това са май два албума слепени с доброто старо кафяло тиксо. Серати. Е, това е какъв колаж. Sci-fi колаж. Aston Martin. Е, това вижте какъв дизайн. Не знам коя година има, само вижте дизайна. Вижте го. Това е някакъв турски модел, май. Юзел Япим. Изета, юзер, япим, не съм сигурен, може би да е друг език, но доста макив. Само коя гумичка има от царя, при едно е сотурско. Това ще е идеално са да обикаляш центъра. В по-тесни градове. Тера фирмато е като са, тя знам, като са пустинята. Само трябва по-голяма гума. Форд. Е, това е чета сапонерка, супер яка, и тая бих си я купил. Бих го карал това нещо. Porsche Boxster. Stealth Turbo. Няма такива имена. Даже някакви хора, които я тестват прототип само, че. Ама явно има една щоме с реални хора, не е колаж. Mitsubishi Spyder. Shelly Bond. Зеленто е скандално прилича на влак. Daihatsu Ultra Mini прототип. Искам го. Това нещо на само вижте гумите и чантите. Това е чисто Лего. Мичалак. Chrysler Expresso, Chrysler Study, той прилича на пума, на котка прилича той. Е, това е. Е, това е гумата на гумите. Това е гумата на гумите. Представям си той нещо как се паркира, той ако го закачиш, толкова лесно мога ти изкочи гумата. Това е скандал. Е, това е. Transformers Peugeot. Quasar прототип. GTX. Юзелия бим. Шевролет. Е, не знам, той явно модел е. Тук е повтаряща. И май това беше. И отзади има ръката от 70-те и Рено. И ето кои трансформър са. 93-та година. Беше интересно. Надявам се и на вас да ви е по-интересно. Благодаря ви, че гледахте. И трябва да го залепя той нещо. А това не го направих аз. А иначе това най-вероятно ще го залепя. Довиждане и до нови срещи.